Аре бе, Петел. Нали? Много. Обах, че шибания квартал е това. Това е супер шибан квартал. Добро утро. Оф, много ми е тъпо. Така ли? Не знам. Защото на мен е много забавно. Да, сигурно. Виж, дърво! Ще се задавя. Аз съм сериозен човек. Да, сигурно. От най-сериозните. Ти си най-сериозният човек, който познавам. Честно. Да. Да, същата. Аз мога Не е да... вярно. Аз мога да бъда много сериозна. Да, бе, сигурно. Гледай сега. Добре, може би не мога. Дойдохме си на думата. Не сме. Пробвам пак. Марио. Да. Кола. Виж хиляди коли. Така ли ги виж каза? Къде? Пред тебе. Хора. Да. Проблем ли имаш? До някъде. Овца. Моля. Пъчо. Моля. Коза. Моля. Какво каза? Ох, ти много стърчи тук. Има нерви. Да, казан. Оле, Рибка. знаеш какво ще ти подаря? Яде ли ти се рибка? Може. Добре, и аз съм съгласна. Ще ти подаря едно казанско с джакузи. Така. Добре, хубаво. О, май си съгласна. Хубаво, добре. Аз нека се шегувам, че щом съгласна. Няма нищо прочита. О, СБА. Да. Много сме зле. Мисля, че го Аз съм знаеш. зле. Ние сме, че си зле. Ние сме зле. Ти си Точно зле. по въпрос. Айде, Аз не млъквай. съм зле. Да, същата. Абе. Така ли? Овца смотана.